новите Дракен Санктари. Аз съм Пламен 2000 и днес ще снимам на PvP-то. Така започвам от началото на PvP-то. Това е 5 на 5. В описанието ще има откъде да се тегли играта. Ще напиша в кой сервер съм. Ако ви трябва помощ, ще сте някъде близко до 40 ниво да вдигате. Но също така и за Песто ниво, аз съм на 4, мога да ви хилна. Това е моя рек. Скоро бяха на 4 без да искам се махнат, за да ми път на Херод. Много съм голям пич. И сега това ще ме касали. И да, отдавна. Като убият 5 на 5, не се разочаровайте. Естествено, че се убиват. Тук има много по-силни от вас. Така много по-силни от мен, но има и по-слаби. Ето сега, например, това не е да прича. Видяхте колко много ме хака. Те имат маршал и ние имаме дилма. Не може да бие също маршал. И ние сме фаворити на бията си. За сега няма ивент. Като почне ивента, най-вероятно ще снимам на него най-вече. И това пак не би. Никакъв демото не направи. Тъй като сега снимам на World of Tanks и на Drakensang Sang, ако искате, кажете някоя друга игра, която вас ви е готина, мога да я изтегля, но стига да е безплатна. Да снимам и на нея. Не казвам, че съм много добър, но все пак се постарая и се надявам да е хубава и да е готина игра. Ето е моята гилдия. Той е на Феникса. Ако видите в тази гилдия, знаете, че ще е беден, ще е много силен, защото много трудно се влиза в тази гилдия. Ето съм много трудно. Аз извадих късмет, че познавам шефа им. И сега дали ще убием тоя. И ние, но и не успяхме даже да го вземем. Правилно там. Да, естествено, аз съм отхвилил нашето. Един мой приятел в играта ми каза, че печели повече точки от 3 на 3 и той съм на PvP. Не на 3 на 3, ми на 1 на 1 и сега ще пробвам колко се печелим там. Дано да не ми се падне срещу някакъв маршал. Да, той е бързо издигнал, сега сме убили. И още не мога да свикна с мисълта, че на трето копче не ми е танца на остритата, ми е трънливата пътека. Тъй като много скоро станах трето и второ ниво. Сега, който е 400 и за Джулин, защо има да влезе в Андракаш, да ви обясня. Първо трябва да вземете няколко мисии да изпълните, за да можете да получите един запалващ механизъм. И този запалващ механизъм ще го направите на запалка и оттам вече ще можете да влезнете в Андракаш. Отделно, като станете от 41 място, от 41 ниво, ще можете да ходите в новото място, където са 41. И там също си има мисии. Ако го тъй като мисиите няма да могат да покрият точките, които ви трябват, ви препоръчвам да пишете на Горган Норм. На мен ми отне 180 пъти да я убия, докато вдигна левел. Се радвам, че имах повече на познанието, иначе не знам какво ще направя. Тя дава по 5000 точки. Тъй като използвах и повечето, ми даваше по 10 000, това е много. Като бях се отдаден, но още аз и още един там.
си го използвах, иначе нямаше да го използвам. Но все пак групата беше много силна и я убихме 30 пъти за 30 минути. Знам, че сега съм със слаб лък, но пак щетите ми са много прилични. Сега ще ви го покажем. Имам 1,29 бързина на PvP-арията. Имам 275 до 340 кг. Тук в началото на клипа ви казах, че в началото наскоро се метнах лъкът на Херод, или по-точно огнения бос на Хард. От 6 щети го смъкнах на близо 200 щети смъкнах. За малко ще трябва да паузирам клипа. Съжалявам за това, но трябва да сме. Добре, пак се върнем и да видим сега групата. Този път съм по-слабата категория. И ще имам по-добър. Не, тук се говори. Трябва да съм добър, че трябва да се върна да си. Да върна флага. Да помогна на нещо. О, шит! Те тук какво правят, бе? Добре, дами и господа, не знам тук. Добре. Не са си го върнали. Като виждате, тук печеля точки и убийства, ама има една убийства. Ето колка. Не, сега като го хвана и ще го убия. Добре, отново съм тук. Шут. Остана. Добър момент. Така. Не се измъкна. Рейки правим нещо. На 45, на кой на 35? Пак трябва да се върши. Добре. Значи аз ще казвам, че има много работа. Не успях да пусна този път. Давно само да ни оставя флага. И не трябва да се... Да! Браво за нашия. Сега се направя контратака и ще ги обърнем. Още по-голяма разлика. Избрах личната страна да тръгна по-така. Значи да, тук е много добре да тръгвате с някакви френдове, ако играете заедно, да тръгнете от ей тук. Някой от най-силно назад да вземете. Той тук. Сега като например е това. И като изкочите, да можете да гепите флага и бързо да се измените. Отделно като имате френд да го покрива, като сега се помогне на това, ще имаме много по-големи вероятности да отбележим точка, отколкото ако тръгне той сам.
тъй като ние можем да го забавим, пък той може да бяга. Или го зависи. Както стане сега. Но обаче ще трябва сега те на мен да ми хилвам, защото това се прецелва. И идваме до път. Този гонския дух е много силен. А като ви казвам силен, много силен. Не е те по 200-300 духата, но 500-600 духата на блок. Това го нямате много големи блокади. Може би не сте ме разбрали, може и не сте ме чули като казах, но като почне, надявам се сега да почне евента за убиването на босовете и аз вече съм си организирал група за биенето. Още преди да е почнал, вече се представя. Да, ние сме майлфей от марша. Сега го дадем. Още от сега имам някои хора, които ще идват с мен. И аз ще бъда сега. За да може да уберем всичко от евента. Така вземем всичко. Ще можем да си накупим с дракани много работи. Така, те уния се върнаха в време. Значи, нашия път мрежа няма нужда от помощ. Ние се. Боля, ти убиха път мрежа. Това е много силен. Да на нашия горски да се справи. И не говори. И той не справи. Път мрежа. Чего ли ти оти останалите? Всички тя не сте предвести. Път мрежа на газ. И се спреха ги. Не. Не, защо? Като сега да ме убия. Аз мога да се напусля за тия. Нищо, тъй като сега сме победени, не може да. Сега, той е за отзвучение на пак да го убия. Значи, пак ви казвам, ако говорите с останалите, разберете се един, който има много кръв, да тръгне тук отстрани, за да може да ги разтее и да вземе някой друг влага. Той после като мине от очко, може да скочи. Това е много добра техника, аз я знам и знам как да се оправя. Сега, например, нашия ще умре. Това не е пределно ясно. Добре, не умря, помисля. Добре, аз мисля това да е клипъм, защото вече станаха 14 минути. И пак ви казвам, не пишете ми някакви други, които ви харесват да играем на тях. Това беше от мене. И да ви покажа срепа се. Простите, и това беше от мене.